Как се казваш? Валя Тодорова. А на колко си годинки? На 5. По какво си професор? Лекар. На какво обичаш да играеш? На кукли. Как играеш с тях? Като си движа ръцете и краката. Добре де, защо децата играят игри? Защото са забавни. Кой е измислил игрите? Големите хора. А защо големите не си играят? Защото учат, пишат. Какво е това нещо дехидратацията? Но нямаш вода в коремата. А как изглежда? Какво прави? Има остри зъби и напада хората. Кача върху тях и ги лапа. Какво ще направиш, ако я срещнеш? Да бягам. А как ще се опиташ да я победиш? Те го замазя. Да, там здравата игра.